Днес управляващата мафия ни напомни, че си има държава. Биват потъпкани най-елементарни човешки права. В момента в България законите не важат. Не се спазва Конституцията. Изобщо е пълен провал от всякакво нормално естество. Тия хора нямат чест, нямат морал, нямат достоинство. На всички тия управляващи, особено на диктаторите, които управляват в момента, искам да ви кажа, че края на всички диктатори е един и същ в световен мащаб и вашия ще бъде същия. Не можеш да управляваш държава или каквото и да било с сила, с измами, с корупция, с потисничество. Рано или късно ще дойде и вашия момент. Изключително съм разочарован от голяма част от българското население, които не мога да нарека народ, което всекидневно обслужва партия мафия. И никога не съм си представял, че по едно и също време в този момент ще се родят толкова много предатели, които продават и предават всичко българско, родина, род, чест и всичко, култура, история, каквото се сетите. Моля българските граждани да не вярват на дезинформацията в момента, която изсипват националните медии, да проследят и какво има реално в мрежата, какви са истинските информации, защото партия мафия управлява всичко. Тя е овладяла всички държавни структури, както виждаме действат бухалките днес на службите, така е овладяла информационно всички медии. Затова търсете информацията в интернет, не слушайте националните медии. Всичко е целенасочена кампания срещу партия Величие и очерняне на хора близки до партия Величие. Днес е един ден, в който аз се срамувам, че това нещо се случва в европейска държава, в европейска България, и се срамувам, че съм българин и не виждам едно общество, което да защити несправедливостта, която се случва в момента в България, при положение, че нашата организация никога не е участвала в управлението на държавата, никога не е участвала в вземането на средства от бюджета, от държавни поръчки и от фондове от Европейския съюз. И при всичко това цялата енергия е насочена единствено срещу партия Величие, която се оказва единствената опозиция в България, която